Световното първенство през 70-та година в София домакин се организира и естествено, нали, ние трябва да се подготвиме за този турнир. Знаеха се вече програмите, знаеха се групите, разпределени по отбори и така нататък. Ние естествено ще играем в София без да се вести. Подготовката си мина както си мина, започва първенството и както всички знаете, предварителната група ги бие всичките, след това започна светналната шестица, там е всеки срещу всеки. Стигна си до мача с ГДР. С ГДР, където знаете всичките, докарахме я да докоснеме, обаче не можахме да докоснеме, изгубихме мача и станахме втори. Три години по-късно, в Бразилия на един турнир, международен, приятелски, разбрах от думите на Кирил Николов, секретар на Българската федерация по волейбол, че освен чисто спортно-техническата част, игрището и отбора, и програмата, и мачовете, има си и, дето се каза, дипломатична работа зад кулисите по отношение на участието на отборите и срещите на това първенство. И тогава разбрах, че нали, имало е, дето се каза, желание от едни отбори, от ръководството на една група делегация към нашия такова, да направи ери какво си, за да бие техния. Идвало е други, пак ние да играеме, ние да паднем. И той човека се видял в малко неловко положение и казва, бе, как аз ще дойда да ви кажа за губете. Това не ми е, вика, в мене, в сърцето и в душата и в характера. Вие сте тренирали толкова и ще ви кажа за губете. Това не може да стане. Накрая се случи, че нещата стояха така, че при посрещането на румънската делегация на Централна гара в София, неговия колега слиза и първите му думи се казва, Киро, волят и съдята, който ще свири финалната среща. И нашия се очудил. Казва, къде па той знае кой ще свири? Идва мача Румъния-Полша, същия този идва и казва, Киро, сложи български съдя, независимо как ние трябва да бием. Определят български съдя, той казва, аз не мога да си плюя на кариерата, да свира за един отбор, еди какво си, той отказва. Слага друг, три на два за поляците. Идва мача с Съюза. Делегация при него и казва, нали, ние днеска трябва да биеме. Не може така. Думите, които са, това е, аз не мога да им кажа, каквото стане на игрището, това е, не мога да им кажа да загубя. Ние ги пъбихме най-лошо тех. В цялата си моя кариера срещу руски отбор, най-лошо ги бихме тогава, защото те пребиваха всичко живо. И тогава се развалиха и отношенията с тех така. И идва финалния матч с ГДР. Кой е първи съдя? Румънеца! И вече и последствията отзад. Сега не знам дали е било така. Имало ли е влияние, нямало ли, но ние загубихме. Та тогава разбрах на една пейка в Бразилия, там близко до екватора, той си каза тези неща, които нали, не всеки трябва да ги знае, не всеки ги е чул и видял, но на нас ги каза, защото ние сме участници в тези срещи. Олимпийските игри в Мюнхен спечелихме групата Сосо, спечелихме срещу всичките отбори. Трудни мачове и срещу чехите, и срещу поляците. И на най-хубавия матч, фактически, въобще за Олимпиадата ни направихме с Южна Корея, той ни беше първия матч. Тогава, нали, по старата система, първия гейм го играхме един час. Един час. Някога за един час свърши целият матч, ние го играхме един час тогава този. Но както и да е, бихме 3 на 1. И след това, или полуфинала, който с Япония направихме, пак такъв матч завързан, или изпуснахме го и го загубихме 3 на 2. Но там системата беше такава, че японците така нагласиха нещата, че не трябва да срещнат Съюза. Защото те ги бият
Винаги. И те, за да станат олимпийски шампиони, трябваше да избягат от Съюза. И то стана така, че ние на полуфинал изгубихме от Япония, пък на полуфинала другия Германия би Съюза. И на финала играха Япония и Германия, японците естествено, сега също германците могат да играят. И станаха с олимпийски шампиони, пък ние станахме четвърти. Следващите олимпийски игри са в Москва. Сега, историята за Москва е хубаво, че нали, направихме това представяне, но предшестващите години не бяха никак така хубави и приятни за българския волейбол, защото участието ни на където и да беше, като се започне от квалификационния турнир в Рим, 76-та за Олимпиадата в Монреал. Ние отидохме според шефовете, едва ли не класирали се за Монреал и така нататък, защото участваха Италия, Сърбия, Чехия и ние. Значи, обаче стана така, че загубихме и не можахме да се класираме и оттам нататък тръгнаха едни лоши така години за национален отбор. 78 година лошо представяне, въобще разби се отбора, 79 година на европейското лошо представяне в Париж, 10-ти предишната година световното в Италия, Рим, пак 10-ти, отбора се разби и така нататък. И стигна Олимпиадата, където Олимпиадата, нашата федерация взела квалификационен турнир януари месец в София. И вече там трябваше да се организират нещата, за да можеш да отиде на Олимпиадата в Москва. Но за да отидем там, нали, ние трябваше да спечелим този турнир. А след световното аз се отказах, казвам повече, няма да играя, защото нали, малки такива хвърлиха вината между мен и на Митко Карнов, че ние сме продали мачовете в световното. Викам, айде, оставете ни, не взимайте повече на това и без това са на 30 и колко години там, стига толкова за национално море и това е. Един ден идва Тодор Пиперков, на Слави каза, Митко, вика, така и така, вика, ще ти кажа нещо, вика, честно, вика, откровено, предлагат ми, вика, националния отбор. Ама аз каза, поставих условия, ако ти се върнеш, ще го взема, ако ти не се върнеш, няма да го взема. Тогава, нали, бехме и ние, имаше повече места за кандидателстване, за борба, за участие и ние го спечелихме. Участник съм на 3 световни първенства, на 4 европейски първенства, а може да се смята вече и от момента с класацията ни за Московската олимпиада ще бъда участник и на 3 олимпиади. Нещото, което тогава в този период ми направи е, че когато се събрахме всичките, съумяхме да изключиме клубните принадлежности. Значи, ЦСКА, Левски, Славия, Локомотив, там каквито беха другите, просто изчезнаха като наименование, като ери какво си. Абе, ние така, вие така. Стоп! Всичко завърши там, където е било и тук се говореше само за национален отбор. Нашите взаимоотношения, България, СССР тогава, не бяха, бих казал, на висота. Така, да имаше много дружелюбни, приятелски, другарски отношения, ние да отидеме на съвместен лагер там, те да дойдат тук нещо да ни понаучат, тия работи. Така, нямаше ги. Ние се срещахме само на официални турнири международни и европейско или световно първенство или олимпиада, ако участваме и ние. Те беха сигурни. Ние ако участваме, това беха така участие. Иначе нямаше такива работи. В нашите очи те беха богове. Отиват, блъскат навсякъде, налево, надесно, не хващаш ги. Как ще им намериш цаката, за да отидеш да ги такова, ако не ги докоснеш, не ги пипнеш, не почнеш нещо да измислиш, нали, за да се види, че става. Не можеш. Заради това накрая не можахме така да си направим, просто да отидем да кажем, дай да се правим, защото не можеш. Мария Василева беше тогава в Славия, нали, беше състезателка, дойде от Марица Пловдив, създадохме семейство. Бехме заедно и двамата, дето се казва, на игрището, на площадката. Аз в национална отбор на България, тя в национална отбор на жените. Много съм благодарен на нейната майка, на нейната баба, че фактически те влезнаха в ролята на две баби, за да отгледат нашия син,
когато пък аз играех и тя играеше и бехме заети в това нещо. Внуците. Мануел се казва момчето, а пък кака му, нали, Мия се казва. Най-накрая се спряха и двамата на волейбола. И двамата са страхотно податливи на спорта, много добре участват, обичат го, организирани са, дисциплинирани са, знаят, че трябва да учат, отиват сядат учат и на тренировка, отиват сядат учат и тренировка. Така че в бъдеще време, нали, ще има сигурно на волната площадка Златанов. Спорта ми даде всичко това, което съм сега аз в момента. Всичко ми даде. Любовта на хората и така признанието световната, залата на славата, президентската награда, нали, с най-високия орден и така нататък. Това ми е дал спорт. Фактически аз се реализирах това, което мога, това, което съм крака, ръце, ум и сърце. Спорта ми даде всичко, което е необходимо да съществувам аз като човек.